Възпитаници от село Христо Ботев имаха възможност да опознаят красотата на есенна Чехия. Пътуването до Нова Пака бе първата инициатива по международния проект за междуучилищни партньорства "Да запазим Европейския завет", който се реализира към секторна програма "Учени през целия живот" по програма Коменски от село Христо Ботев. След успешните резултати от проекта за междуучилищни партньорства "Да споделим красотите на нашите региони", през изминалата учебна година разработихме нов проект, благодарение на който учениците ще имат възможността да се запознаят с световните забележителности, включени в списъка на ЮНЕСКО, но и да покажат на нашите чуждестранни партньори богатото културно-историческо наследство на Новозагорския край и на България, сподели пред Яница ТВ преподавателят Ивелина Илиева, която е координатор на проекта. В международния проект участват възпитаници от село Христо Ботев в чуждоезиков профил. Ето какво ни разказа днес Ивелина Илиева и деветокласниците за впечатленията си от посещението в Чехия и мотивацията за участие в международния училищен проект. Той се нарича Европейско, но това е само акронима на новия проект. Оригиналното заглавие се нарича "Да бъде запазено за поколенията европейско наследство". Този проект се роди съвсем като естествено продължение на предходния ни проект, който вашите зрители така следиха в продължение на 2 години. Той се казваше "Да споделим красотите на нашите региони". Като една от задачите на всяка държава беше да покаже забележителност от своята страна. Така, наблюдавайки места с изключителна красота и историческо значение, новия проект се роди съвсем закономерно и той, както виждате в самото заглавие, се нарича Европейско. Тоест целта на проекта е да се запознаят учениците с ценностите и с критериите, по които всяка държава в света е включила своя забележителност в списъка за национално и за световно културно-историческо наследство. Така, децата вече направиха своята първа мобилност. Тя беше до Чехия. Партньорите ни този път са малко по-малко, но е включена и Франция. Другите ни партньори са Италия, Чехия, с които работим, те пак са координатори на проекта, Полша, поляците са координатори на проекта, България и Франция, както казахме. Така че ние се познаваме, отношенията ни продължават да бъдат все така топли. Очакваме нашите приятели, партньори да ни посетят през октомври месец до година. Няколко табла тук можете да разгледате това, което сме приготвили не само за учениците и учителите в нашето училище, но и за вашата публика. Лично вас какво ви впечатли при посещението в Чехия? Винаги ме впечатлява начина, по който е запазено отношението, което самите европейци, бих могла да кажа, имат към миналото си, колко много го оценят и как няма никакво отричане на един преход или на друг. Те оценяват, че това е просто част от историята им, че трябва да я запазят. Това е някакъв просто период, през който те са преминали. Удивяваме специално в Чехия колко могъща и колко силна страна са били. Неща, които ние до известна степен не знаем, тъй като я свързваме Чехия предимно с социалистическия период, когато тя беше равна на една страна, бяхме на еднакво положение. Но мисля, че сега децата откриват една съвсем нова, интересна Чехия. Те посетиха барокови сгради, посетиха готически сгради. Това не може да не ги впечатли. Истории дори от приказките в Кутна Хора, една от забележителностите, които посетихме. Те видяха наистина невероятни неща, малко фрапиращи, ще видите. Те така са се кръстили и таблото "Готически свят", тъй като в костницата на град Кутна Хора имаше кости на 40 000 души, които са загинали по време на чумната епидемия и по време на хусийските войни. Така че ще дам сега възможност на тях да разкажат. Преди това обаче кажете, според вас полезно ли е ученици да участват в такива проекти? Естествено, че не само е полезно, но е много мотивиращо. Децата разбират какво означава да работят в екип, че трябва да бъдат отговорни при изпълнението на задачите, научават изключително много нови факти за Европа и една от основните цел е да ги превърнем в истински европейци. А защо решихте да се включите в този проект и досега доволни ли сте? Да, много сме доволни, защото успяхме да се насладим на много красиви исторически паметници под закрилата на ЮНЕСКО в Чехия, също и в Унгария. Беше много красиво. Нашите чешки приятели ни изненадаха с пътуване до тяхната столица, до един от най-красивите им градове Кутна Хора, който е
известен със средновековността си. Беше много красиво. На теб какво ти хареса? На мен ми хареса цялата програма, която ни бяха изготвили нашите приятели и всички заближителности, които видяхме, бяха просто невероятни. Всичко заслужаваше. На вас, вие защо решихте да се включите? Понеже ни беше много интересно да видим какво има в Чехия, другите забележителности, не само в България, да се сприятелим с още хора. Както казах, да видим исторически паметници, които са също много интересни и са в друг стил. Готическия преобладаваше, особено в Кутна Хора. Това беше интересно и се сприятелихме с много хора. Това беше една голяма възможност за нас да посетим други държави и да видим нови забележителности. Да, запознахме се с много нови хора от различни държави и се сприятелихме с тях. Какво ви хареса при посещението в Чехия? Какво ви впечатли? Ами, хареса ни средновековния град Кутна Хора, който е втория по важност средновековен град в Чехия след Прага. Хареса ни костницата, която е съставена изцяло от кости. Полезно ли е участието в такъв проект? Ами да, защото научихме много нови неща, запознахме се с нови хора, видяхме нови места. Какво е твоето мнение? Всичко беше много красиво. Научихме много нови неща, запознахме се с много нови хора, много нови приятели. Всичко беше много хубаво. А на теб какво ти хареса? На мен ми хареса абсолютно всичко в Чехия. Това беше едно невероятно и незабравимо преживяване, което се помни просто цял живот. Надяваме се и следващите дестинации да бъдат така хубави, както това до Чехия. Когато бяхме в Кутна Хора, първата забележителност, която посетихме, беше костницата в в околностите им. Там разбрахме, че по време на чумата там са заравени много мъртви, много тела. Понеже вече гробището е станало прекалено голямо, са били изровени, са били поставени в църквата и един дърводелец ги е подредил. В четирите края имаше 4 огромни камбани, направени от скелети. Беше много въздействащо, вълнуващо, внушаващо, да. Да, също посетихме и базиликата Света Барбара, която беше в готическия стил. Беше много красиво, имаше и орган, чухме музиката, която свири от орган, беше много вълнуващо, също въздействащо. Тук, че сте облечени по странен начин, къде бяхте? Финалната ни дестинация в Кутна Хора беше Сребърната мина. Успяхме облякохме се като миньори и влезнахме в мината. Успяхме да разберем как са добивали руди в миналото, почти без никаква светлина, само с едно чукче и с една факла. Едва ли не. Беше много, много трудно им е било, сигурно, защото... Доволни ли сте от участието си до този момент и смятате ли да продължавате да участвате в проекта? Да, много сме доволни всички от участването ни и се надяваме нашите учители отново да ни включат в проекта, защото има още много страни, които трябва да се посетят, много забележителности, които да се видят.